Всъщност, нашия организъм има нужда от риск. Като риска, а, ние го разбираме под някакъв вид спорт, някакъв вид стремеж към постижения. Защото, да кажем, ако един човек е боксьор или пловец или каквото и да било, той поема риск всеки път, влизайки в спорта и търси да преследва целта си, т.е. да преследва някакъв вид титла или някакъв вид тяло по-добро, по-добре направено, каквото и да е. И реално не, почти на всеки мой клиент казвам да започне да практикува спорт. И колкото се може по-често. Нали, тук не говорим всеки ден да ходи и да блъска в фитнеса, говорим всеки ден да има достатъчно движение. Тук е и мястото да кажа, че не случайно препоръчвам на хората да си вземат куче, защото кучето е една предпоставка за това в общи линии човек да се движи. Искаш, не искаш, сутрин, вечер трябва да го разходиш и това няма как да е една разходчица до предблока и обратно. Трябва да е малко по-дълго време, защото животинката си иска нейното. Аз дори миналата седмица спасих едно кученце, защото моето почина, за съжаление, и сметнах, че е време да отново да си имам другарчето, пък и не веднъж съм казвала на клиентите ми: осиновявайте си кученца, има достатъчно, трябва да правим такива неща. Те са душичките, те имат нужда от любов, ние също. И имаме нужда от това някой буквално да ни побутва: хайде да се разхождаме. И аз много пъти казвам: може да се прибирам, нали, пребита от работа, уморена и така. И въпреки това, когато той е там, сега се казва Рори, когато Рори е там и като се прибера и като ме погледне и дойде да се гушка и да си играем и да излезем, въобще всичко останало, което е било през деня, изчезва.